Rain Ionic Vision е програматор за автоматично поливане, който се монтира на открито под навес, беседка или друго защитено място в градината. Захранва се от електрическата мрежа, а вградената батерия запазва всички настройки при спиране на тока. Управлява 4, 6, 8 или 10 зони в зависимост от модела, с 2 програми в стандартен режим и до 4 програми в разширен режим чрез мобилното приложение. Програматорът може да се свърже с датчик за дъжд, да управлява помпа при добавяне на реле и позволява разграничаване на поливките на четни и нечетни дни. Може да се контролира от телефона чрез Bluetooth с обхват до 50 метра и да се добави допълнителен модул Nuvola Mini. Модулът позволява управлението от разстояние чрез Wi-Fi. Бюджетната функция дава възможност за регулиране на времето за поливане според сезона. Нека видим как се настройва. Започвате с захранването. Отваряте капачето на програматора и свързвате кабелите за захранване към клемата. Може да добавите модул Nuvola Mini директно в слота на програматора. Това позволява Wi-Fi управление. Включвате щепсела в контакта. Програматорът светва, това означава, че е готов за настройка. Следващата стъпка е приложението. Инсталирате Rain Vision на телефона си. Отваряте приложението и се регистрирате с имейл и парола. Избирате български език. Натискате бутона добавяне и изчаквате програматорът да се появи на екрана. Въвеждате фабричния код 60, който по-късно може да промените. Важно е да знаете, докато устройството е сдвоено с този телефон, не може да бъде сдвоено с друг. През бутона добавяне откривате устройството Nuvola Mini. Избирате го и откривате другите прилежащи устройства. Например, датчик за дъжд. Така може да управлявате програматорът и модулите през Wi-Fi. Програматорът е в стандартен режим. На екрана виждате 3 бутона: програмиране, ръчно поливане и включване и изключване. Избирате програмиране и след това програма А. Първата стъпка е изборът на стартово време за поливане. Ако искате второ стартово време, настройвате друга програма по същия начин. Следващата стъпка е продължителността на поливане. Задавате времето за поливане за всяка отделна зона. В нашия случай използваме програматор с 4 зони. Избирате честотата на поливане на отделните зони. Определяте през колко дни да се извършва поливането според нуждите на растенията. Настройката се запазва автоматично. При нужда може да преминете в професионален режим. В менюто с настройки избирате смяна на програмиращ код и избирате Pro. Така разполагате с 4 програми, всяка с до 6 стартови времена. От бутона допълнителни настройки може да контролирате инсталирани модули за метеорологични условия, управление на помпа и други. За ръчно управление избирате бутона Ръчно поливане от приложението или можете да го включите и изключите, като задържите 3 секунди бутона на корпуса на програматора. От тук можете да стартирате поливането по всяко време, независимо от зададените програми. От приложението избирате една или повече зони, които искате да поливате и задавате продължителността на полив. За да спрете ръчното поливане, натискате бутона Стоп от приложението или от корпуса на програматора. От главното меню избирате бутона Изключване или използвате бутона на корпуса.